Значи, моето мнение е следното. Ако не се чувствате много, много уверени в себе си, много технически грамотни, технически запознати, окей сте с портфейли, не си прехвърляте криптото, отпорствие при вас. Шансът вие да бъдете хакнати е 10 000 пъти поне по-голям от борста да бъде хакнат. Говоря за Coinbase, Kraken, Gemini, Binance. Въпреки отново, борсите, които аз подкрепям, са Kraken и Gemini. Coinbase, даже вече забравих как беше проблем с тях, ама имаш някакъв проблем. А Binance са ужасни, защото таксите им са ужасно големи. Първо и второ, не си апдейтва в софтуера, все още не съпортват Segwit. Камо ли да съпортват Schnorr Signatures и Taproot. Просто са ужасни, както иде. Да, не си прехвърляте крипто отборите на ваш wallet, защото ще ги загубите. Съдни, че ще ги загубите, но шанс е много по-голям. Това, което може би си заслужава да направите, ако искате толкова много сте сигурни, че няма да загубите всичкото крипто, прехвърляте 10%. Нека минат един месец, прехвърляте още 10%. И по този начин бавно прехвърляте и да сте спокойни, че дори да вие да бъде хакнати, няма да загубите всичко. Дори и борсата да бъде хакната, няма да загубите всичко. И при един bull market поне ще си възвърнете, нали, инвестицията. Но не да прехвърляте всичко. Наистина огромен шанс за грешка, огромен шанс за ви да бъде хакнати. Просто не си заслужава при борсата си такова. Така, ти